Здравейте, казвам се Борислав Николов, инструктор по йога от град София. Искам да ви представя днес един клас, не много дълъг, около 30 минути, в който ще направим някакви малко по-сложни разтягания, малко баланси на ръце. Това, което е важно да знаете, да спазвате, да изпълнявате всички упражнения до там, докъдето са ви удобни и приятни. Без да има болка, без да има насилие, и пробвайте да спазвате това, което давам като обяснение, за да се избегнат травми и преразтягания. Класът е подходящ за средно напреднали и за напреднали, но въпреки това изпълнявате всичко бавно, а ако нещо ви се види прекалено сложно, като упражнение може да го пропуснете. Когато дам варианти на някоя поза, може да правите по-лесен или по-сложен вариант. Ценете си вие. Да започваме. Заставаме в центъра на постелката с стъпалата раздалечени, успоредни на ширината на таза. Изтегляме опашната кост надолу. Стягаме леко мускулите на долната част на колена. Дишваме. Издължаваме гръбнака, изтегляме гърба, ръцете, гръдния кош максимално нагоре, повдигаме петите. Издишваме, сгъваме коленете, държиме гръбнака прав и повтаряме, дишваме, издължаваме гръбнака, опашната кост надолу, изтегляме гърба, ръцете, гръбнака максимално нагоре. Издишваме, приклякваме, държиме гърба прав, мускулите на гърба, бедрата, корема, долна част са активни. Дишваме, повдигаме на пети, издължаваме гръбнака максимално. Издишваме. Гръбнака прав, дишваме. Издължаваме максимално нагоре гърба. Издишваме. Задържаме, дишаме нормално, дишаме винаги през носа. Дишваме, издължаваме гръбнака, издишваме от горната част, наклон надясно, издължаваме в страни. Дишваме, изтегляме гърба нагоре, издишваме вляво. Дишваме, издължаваме гръбнака, издишваме наклон в дясно от горната половина на гръбнака. Областта на гръдния кош. Дишваме, издишваме вляво. Дишваме, изтегляме гърба от катасана, йогийски стол. Задържаме. Изтегляме гърба, ръцете напред, гръбнака прав, гърба успореден на пода, мускулите на гърба активни, долна част на колена активни. Ръцете зад врата, клякаме, петите са на пода, заобляме гърба, лактите леко притискат колената. Сега таза отиваме горе, колената и ги изправите максимално. Отпускаме гръбнака надолу. Сгъваме коленете бавно, изправяме гърба, ръцете остават зад врата, мускулите на гърба са активни. Издишваме. Изтегляме таза нагоре, гръбнака го издължаваме надолу, тялото отпуснато. Още един път. Дишваме. Изтегляме гърба, ръцете нагоре. Издишваме. Дланите пред гърдите, събираме стъпалата, издължаваме гръбнака, десен крак натиска пода, ляв отива назад, цялото тяло става успоредно на пода. Издължаваме гърба, от подния крак натиска пода. Гледаме към пода. Сега крака, който беше назад, отива напред. Отива в страни. Прибираме. Сменяме. Първо издължаваме гръбнака успореден на пода. Повдигаме десен крак. Левия крак натиска пода. Поддържайте долна част на коленните мускули активни. Издължавайте гръбнака. Сега повдигаме крака напред, успореден на пода. Страни, успореден на пода по възможност. Прибираме. Дишваме. Издишваме. Навеждаме гърба, може леко да раздалечим стъпалата. Пускаме тялото. Може да го завъртим надясно и на ляво.
задържаме в едната посока, задържаме в другата посока, таза, краката са фиксирани и неподвижни. Изправяме лактите, изтегляме ги нагоре и назад, издължаваме максимално гърба и го изтегляме надолу. Не се накланяйте назад, стъпалата и палците натискат пода. Бавно. Пускаме ръцете, клякаме, натискаме колената с лакти, издължаваме гърба, повдигаме главата нагоре, спускаме дланите, придаваме тежестта върху ръцете и натискайки пода, повдигаме таза, изтегляме стъпалата назад, кучислица надолу, дланите натискат пода, пръстите максимално раздалечени, завъртате лактите навътре, издължавате гръбнака, изтегляте таза назад, стъпалата успоредни на ширината на таза, също натискат пода, максимално издължаваме гръбнака. Сега, планк, държиме гръбнака, цялото тяло право, долна част на колена активна, дланите натискат пода, спускаме. Сгъваме лактите от Чатуранга Дандасана или лицево пода, спускаме на пода, 3 пъти правим кобра, таза, дланите натискат пода, вдишаме, отваряме гърдите, изтегляме раменете назад, поглеждаме нагоре, издишваме, вдишваме, гърдите нагоре, раменете назад, издишваме, още вдишваме, издишваме. Чатуранга Дандасана, изтегляме гърба, таза назад. Подигаме десен крак. Спускаме, вдишваме, подигаме ляв, спускаме. Десен крак. Стъпва напред, така че подбедицата да е перпендикулярна на пода, прав ъгъл в коляното по възможност. Издължаваме гръбнака, изтегляме гърдите напред, изправяме задния крак, дишваме, повдигаме таза нагоре, издишваме таза леко потъва надолу, дишваме таза нагоре, издишваме надолу, дишваме, повдигаме таза, издишваме таза надолу, дишваме, издължаваме гръбнака, стягаме центъра на тялото, бедрата, долна част на корема и вдишвайки, изтегляме гърба, ръцете нагоре. Задния крак може да е леко сгънат. Издължаваме нагоре гръбнака и ръцете и пробваме евентуално да изправиме доколкото е възможно задния крак в коляното. Внимателно. Спускаме. Бираме крака и изтегляме гърба, таза назад. Десния крак, който беше напред, го изтегляме нагоре и повдигаме опорния на пръсти. Десния крак страни, тялото успоредно на пода, назад и бираме крак. И повтаряме. Повдигаме левия крак с издишване. Стъпка напред, дишваме, издължаваме гръбнака, дишваме таза нагоре, издишваме таза надолу, няколко пъти вдишваме, повдигаме таза нагоре, издишваме надолу, дишваме таза нагоре, издишваме надолу, последно, дишваме таза нагоре, издишваме надолу. Издължаваме гръбнака, стягате бедрото на задния крак, активирате центъра на тялото, долна част на корема, дишваме. Стягаме нагоре гърба, ръцете, леко може да сгънем коляното, пашната кост изтегляме леко надолу, задържаме. Ако имате възможност, може да пробвате да изправите задния крак в коляното. Силно се разтяга предната част на бедрото на задния крак. Спускаме. Издишайки, прибираме крака, издължаваме гръбнака, вдишваме
Левия крак. Отива нагоре, повдигаме опорния на пръсти. Сега спускаме тялото, планк с крака, страни задържаме. Прибираме крака, кучи сърце надолу, издължаваме гръбнака максимално. Изправяме планк, читуранга, вдишваме, кучи с лице нагоре. Изтегляме гърдите нагоре, опашната кост надолу, дланите натискат, отваряме гърдите, си издишваме. Кучи с лице надолу, дишваме. Подигаме десен крак, издишваме, стъпка напред, дишваме, издължаваме гръбнака. Слагаме ръцете така, че да са отстрани на стъпалото. Стягаме глезена, мускулите около глезена и спускаме коляното в дясно, под ъгъл на пода, под около 45 градуса. Държиме гръбнака изправен, леко навеждаме, гърба остава прав. Разтягаме тазобедрената става и мускулите около нея. Поддържайте гръбнака прав, бедрото стегнато на задния крак. Стъпалото е максимално нагоре, глезена е стегнат на предния крак, да се предпазва коляното от усукване. Сега слагаме, завъртаме стъпалото напред и завъртайки тялото вляво, разтягаме задния крак. Подпирайки се на пода, таза потъма надолу, изтегляме гръбнака, го поддържаме прав. И повтаряме. 3 повторения. Връщаме напред, стегнат глезен стъпалото, контрашпиц, гърба прав, тялото потъма надолу, разтягаме и бавно връщаме. Тук вече може вариант да хванете стъпалото и евентуално да избутате и коляното в страни. Не е задължително. И още един път връщаме. Спускаме крака, предния крак с коляното към пода. Който иска, може да пробва да спусне лактите на пода. И по възможност гръбнака да остане прав. Не изпускайте глезена, трябва да е максимално стегнат на предния крак. Достатъчно. И последно, казахме 3 повторения от тази комбинация. Разтягаме задния крак, може да останете до тук, може да избутате коляното, може да изтеглите гърба напред. Издължавайки гръбнака, доколкото е възможно. Бавно се изправяме и се завъртаме напред, дишваме. Издължаваме гърба, спускаме задния крак с дясната ръка, която е противоположна на задния крак, хващаме стъпалото, натискаме петата към таза, оставаме до тук и пробваме да спуснем лакът и левия лакът, таза да го избутаме напред и разтягаме бедрото на задния крак. Достатъчно. Сега вдигаме десния крак, куче с лице надолу, издължаваме гръбнака, сгъваме колената, едно вълнообразно движение с гърба от таза към врата, разгъвайки вълнообразно гръбнака, таза потъва надолу, дишваме гърдите нагоре, куче с лице нагоре. Издишваме ръцете, натискат, подбиваме гърдите, разгъваме пак вълнообразно гръбнака и сменяме краката, вдишваме ляв крак. Стъпва напред, издължаваме гърба, ръцете острени на стъпалото, стягаме глезена на крака, държим го нагоре, да се предпазва коляното. Спускаме внимателно, крака, страни, ъгъл около 45 градуса. Вдигаме таза, завъртаме и разтягаме задния крак. Поддържаме гръбнака прав, таза потъва надолу, повтаряме още един път, внимателно, изправяме гърба, може
и да наведете. Изправяме. Тук е вариант, който иска хваща стъпалото или евентуално и избутва коляното с другата ръка и гръбнака остава прав. Задържаме за малко и последно повторение от тази комбинация. Глезен остава стегнат, прав, почти прав в коляното. Издължаваме гръбнака, оставяме на тук или евентуално на лакти спускаме. Пробвайте гръбнака да остане по възможност прав, център на тялото активен, това означава долна част на коленните мускули активна. Силно се разтягат седалищните мускули, тазобедната, завъртаме и евентуално, който иска, издължава гръбнака напред. Вдигаме, спускаме задния крак с коляното на пода с противоположната ръка, хващаме стъпалото, натискаме петата към таза напред, спускаме лакътя, разтягаме бедрото на задния крак. Достатъчно. Кучи се цена. Долу издължаваме гърба. Сега спускаме колената. Дишаме. Справяме гърба и спускаме ръцете. Леко назад. Дишваме. Подигаме гърдите нагоре, максимално. Ръцете натискат пода, гърдите максимално нагоре, мускулите активни на гърба. Достатъчно. Сега стъпалата натискат пода, избутваме таза напред, опашната кост надолу, доколкото е възможно. Ръцете натискат пода, повдигаме гърдите максимално нагоре, отваряме гърдия ковш. Достатъчно. Сега, бедрата остават перпендикулярни на пода, таза нагоре, ръцете успоредни на ширината на раменете. Дишвайки и с издишване оставаме гръбния ковш да потъне надолу към пода с идеята, ако е възможно, да докосне пода. Изправяме кучистица надолу. Издължаваме гръбнака. Глеждаме напред, сгъваме колената. Спускаме ги в началото на постелката. Слагаме стъпалата. Така че да са перпендикулярни на пода, за да не се преразтягат пръстите. Колената на ширината на таза. Изтегляме гърба нагоре, опашната кост изтегляме надолу. Издължаваме гръбнака. Пробваме да избутаме таза леко напред и да повдигаме гърдите. Ако е възможно, може да спуснем ръцете на петите. Гърдите максимално нагоре. Изправяме. И сега ще пробваме да направим мост. Първи вариант, лягате по гръб с дланите под раменете, стъпалата на ширината на таза успоредни. Натискате с стъпалата и ръцете пода, повдигате таза, след това избутвате гърдите в посока на брадичката. И спускате.
Втория вариант ще покажа, който иска може да го пробва, е от тази позиция да се огъне назад, да се спуснат дланите и да се направи мост и да се върне обратно. Правите или класическия вариант с вдигане от земята, или този, който е малко по-сложен. Пръстите са по този начин, стъпалата перпендикулярна на пода, опашната кост изтегляме надолу, издължаваме гръбнака, нагоре, дишваме, издишваме. Гърдите отиват нагоре, отваряме гръдния кош, оглеждаме назад и избутваме тежестта назад, слагаме дланите, избутваме гърдите напред към брадичката, отваряме гръдния кош. Задържаме. Избутваме таза напред, връщаме на колене, дишаме, издължаваме гръбнака максимално, издишваме кочиците надолу, стегнем гърба, таза назад, стегнем таза максимално назад, да издължим гръбнака. Сега сгъваме колената и пробваме отскок, при който стъпалата идат отстрани на дланите. Гръбнак остава прав, особено в областта на кръста. Тежестта е върху ръцете. Стъпалата отстрани на дланите, събирате леко навътре петите, така че стъпалата да се навън по диагонал. Таза потъна надолу, издължаваме гръбнака нагоре, избутваме коленете страни с лакти, държаме, почиваме в тази поза. Достатъчно. Сега стъпалата, петите назад, стъпалата успоредни. Може да ги раздалечим още малко и да ги завъртиме в напълна страни или да останат леко по диагонал, както ви е удобно. Издължаваме гръбнака, опашната кост надолу и отпускаме таза леко надолу. Отваряте максимално таза, тазобедрените стави. Тежестта отпускаме върху лактите. Дишаме. Издишваме лявото рамо, отиваме напред, дясното назад, усупваме гръбнака. Дишваме, издишваме в обратна посока. Дишваме, издишваме надясно, усупваме гръбна. Дишваме. Издишваме, по 3 повторения правене и последно дишваме, издишваме надясно, усупваме гръбнака. Дишваме, издишваме вляво. Изтегляме гърба, успореден на пода, колената ги избутваме назад, внимателно, гръбнака го издължаваме напред. Сега пробваме дясното рамо да дойде под дясното коляно и се подпираме на длънта. Дясната длан на пода, лявата на коляното. Пробваме да издължим гръбнака, доколкото е възможно, оставаме до тук. Евентуално повдигаме крака, евентуално може да обхванем палеца с свободната ръка и да разгънаме крака, изтегляйки таза, тялото леко нагоре. И сменяме. Слагаме рамото, ляво рамо под лявото коляно, със свободната ръка се подпираме на
дясното коляно, издължаваме гръбнака, оставаме до тук. Или пробваме да повдигнем леко крака, или евентуално, ако е възможно, да го изправим в някаква степен, или пробваме със свободната ръка да хванем палеца или стъпалото и да издължиме крака и гръбнак. Стягайте долна част на корема. Достатъчно. Сега събираме стъпалата. Успоредни на шината на таза, клякаме, почиваме. Леко скок назад с прав гръб. Дланите под раменете. Правим гърбан. Слагаме коленете върху раменете по възможност. Пръстите максимално отворени на дланите. Дланите натискат пола. Дигате единия, другия кръг. Издължавате гръбнака напред, доколкото е възможно. Долна част стегната на колена, дланите натискат пола, оставаме от тук. Или който иска пробва да натисне и да повдигне таза до стойка на ръце. Може да първи вариант сгънати колена или втори. Да разгънете. Стягайте краката, корема, долна част, ръцете. Има вариант с отворене, раздалечени. Или един напред, другия назад. Достатъчно. Изтегляме нагоре. Събираме стъпалата. Слагаме дланите под стъпалата. Сега леко сгъваме колената, вдишваме. Издължаваме гръбнака напред. Издишваме. Изтегляме гърба, ръцете надолу. Издължаваме гърба. Дишаме. Достатъчно. Хванаме стъпалата. Коляното идва извън тялото. Издължаваме гръбнака. И ръцете. Продължение на гърба. Оставаме до тук. Който иска пробва да хване от вътрешната страна лезените. Тялото минава отдолу. Може да хванете и ръцете на кръста и да подигнем таза. Сега, евентуално, тежестта върху ръцете, издължаваме гърба, евентуално може и краката, колена стягате долна част. Събираме стъпалата, сядаме. Прав гръб и крака по възможност, ако не може да ги сгъваме, това задържаме. Ръцете може и зад врата. Изправяме. Сгъваме левия крак, изкриването напред, слагаме десния отгоре. Дишваме, издължаваме гърба. Лявата длан, т.е. лакът идва от външна страна на коляното, хващате стъпалото. Издължаваме гърба и се дишаме, усупваме. Сменяме. Десния сгънат, с коляното напред, левия отгоре, вдишваме, издължаваме. Гръбнака издишваме.
Гръбнака абсолютно прав при усукващите упражнения. Достатъчно. Сега залиляваме с ровен гръб. Хващаме палците, стегляме нагоре гърба, стягате корема бедрата, издължавате гръбнака, отваряте краката, гърба изтеглен нагоре максимално. Краката стегнати. Сега спускаме, дишваме, таза назад, гърдите напред, издължаваме гърба и с издишване изтегляме гърба напред. Пробайте гръбнака да остава прав. Справяме. Събираме стъпалата. Леко може да ги натиснем. С лакти към пода. Стягате долна част на корема. И сега издължаваме гърба. Навеждаме там, където е удобно и задържане. Може и да натиснете с лакти внимателно, с колената. Достатъчно. Таза назад. Лакти натискат от бедриците, вдишваме, издължаваме гръбнака, издишваме, навеждаме. Изправяме гърба, залюляваме няколко пъти. Изтегляме тялото, правим свещ. Издължаваме максимално нагоре гръбнака, брадичката е леко назад, гърлото е свободно, лицевите мускули отпуснати, тялото го издължаваме нагоре. Спускаме бавно краката на пода. Може да хваляте пръстите, да изправите лактите, изтегляте таза нагоре. Във врата не трябва да има напрежение. Спускаме бавно на пода. Гръбнака, дланите остават под таза, подпираме се на лакти, гърдите отиват нагоре. Отваряме гръдния кош максимално, изтегляме главата назад. Дишаме. Главата само докосва пода. Отпускаме. Максимално се протягаме, вдишваме. Издължаваме гърба. Издишваме ръцете в страни, изгъваме колената. Спускаме вляво, близо до тялото коленете. Може да натиснете с ръка. Гръбнака прав. Усукваме. Сменяме. Поддържайте гръбнака абсолютно прав. И последно залюляваме вляво и вдясно, отпускайки и релаксирайки гръбнака, врата, цялото тяло. Може да затворим очи, може да направим кратка релаксация за няколко минути. Или другия вариант е от седнало положение, с кръстосани крака или в удобна за вас поза прав гръб, да затворим очи и да направим няколко отпускащи, релаксиращи дишания. Дълбоко вдишваме, издишваме, отпускаме, релаксираме максимално цялото тяло. Вдишваме дълбоко, издишваме, отпускаме, релаксираме лицевите мускули, врата, гърба, раменете, краката. Вдишваме дълбоко, издишваме, отпускаме, релаксираме тялото. Вдишваме, издишваме и оставаме отпуснати, релаксирани с успокоено дишане за няколко минутки, толкова колкото ви е приятно. След което бавно отваряме очи
и се усмихваме. Благодаря ви.